На Стоакровата гора Кристофър Робин и приятелите му са преживели много приключения. И ако не се лъжа, имаме достатъчно време да видим едно от тях. Кристофър Робин беше услужливо и весело момче и винаги поздравяваше приятелите с едно «Добро утро!». Добро утро, Кристофър Робин! О, добро утро, Мечопух! Добро утро, Мечопух! Добро утро, Мечопух! Ако е добро, в което се съмнявам. Днес Йори имаше едно лошо добро утро. Беше загубил опашката си. Йори, няма да боли. Никога не боли. О, това беше. Правилно ли ти закрепих опашката, Йори? Няма значение. И без това пак ще я загубя. Според моето скромно мнение, опашката трябва да бъде преместена леко на дясно. А пък ако питате мен, трябва да е мъничко по... На юг! Не, на север, миличък. Горе главата, Йори. Не бъди така унил. Изпробвай я. Прекрасна, прекрасна! Браво! Ура! Да, не е кой знае каква, но съм привързан към нея. Търсиш ли нещо, Мечопух? Докато си вървях насам, си мислех дали случайно не ти се намира нещо такова като балон. А за какво ти е нужен балон? Шшт! За мед! Ама не можеш да вземеш мед с балон. Мога! Как? Ще полетя като пчела до дървото с меда. Разбрали? Добра идея! Ако питате мен, няма да се получи. Йори е прав. Така няма да заблудиш пчелите. Ще видиш. Би ли бил така добър да ме отпратиш към мястото, за което знам? И така, Мечопух полетя нагоре в търсене на мед. А дали намери? Това е съвсем друга история за някой съвсем друг път.